изключва много време от канала, но в момента излизаме от Технополис и имаме нова придобивка за канала. Нов дрон DJI Mini 3. Днеска времето във Велико Търново не е доста хубаво, затова ще видим. Сега ще направя едно ревю, ще отделно видео в канала и ще направим първи полет, когато времето се оправи. Чао! И здравейте, приятели, вие сте с моя канал и днеска сме в едно много дългоочаквано видео. Само да преместя това. И в това видео за мен е много специално, не знам за вас, но най-накрая имаме много професионална придобивка за канала, а именно DJI Mini 3 Fly More Combo. Нека да започваме изобщо с разопаковането на дрона. Това, което в момента виждате, е истинско нещо, което е много професионално. Сам да светна и лампата. Тази придобивка е много нова за канала ни. И също тя идва и с една карта. Ето карта, взех 128 гигабайта. Тя струва 100 лева, защото става за дронове. Първо картата става за дронове, след това заснима 4K, и прехвърля данните със скорост 190. Това е много бързо, каквото ми трябва на мене. Нека да започваме с разопаковането на плика. Тук мисля, оставили са някакъв... Добре, направо го отваряме, защото знаете, че кутиите на DJI са много такива, много лесно. Ето и отваряме най-накрая дрона. Това представлява по 249 грама, не ми трябва книжка да летя и официално отварям дрона за първи път, както виждате. Махам хартика и продължаваме напред към втора част. Ето това представлява дрона, поръчах го с смарт дистанционно, само камерата да фокусирам, с смарт дистанционно Fly More Combo. Така, нека да започваме от опаковането. Да, тя стрелката е била за долната част. И така, махаме. И официално отваряме за първи път кутията Fly More Combo, за това тук има QR код, който ще трябва да сканирам. И излиза тази чанта. Това е чантата, която ще им трябва. Кутията премахвам настрани, защото няма да ви трябва. И ето пред нас седи DJI дрона. Чисто нова кутия с всичко най-нужно. Нека да започваме от начало, както се вика, да разопаковаме чантата. Тя не е ефтина, скъпа е. Така, изваждаме контролера на DJI. Ще го сложа и тук отстрани. Изваждаме, тук имаме кабели за зареждане. Това е и самият дрон. Ставяме го тук и тук имаме още две батерии с порт за зареждане. В другия ще трябва някъде да има и резервни перки, трябва да се им пратили в комплекта. Да, ето ги. Ето ги, това са резервни перки. Имаме 1, 2, 3 чифта резервни перки. Оставяме и тук. Това е чантата, наистина е много готина и добре направена от DJI, за което мога да ги похваля. Но чантата не е най-важното, а дрона, който е в нея. Ето един общ план на всичко, а сега нека да продължаваме. Преместих камерата. На другата камера ще я вдигна да се вижда малко по-нависоко, по-добре, за да може да хваща и втория ъгъл на тези кадри, които ще направя. Само изслагаме една представка и продължаваме. Приятели, ето направих и втория ъгъл, той е тук отстрани, а това е централната камера. Така, перките, трите чифта ги оставяме настрани. Това е батерията, нека да започнем от по-неинтересните части. Първо, това е типично зарядно, което трябва да има всеки един дрон. Залепени са тук, направо ще ги скъсаме. Както винаги има всякакви описания, тук има QR код, няма да показваме. Тук, направили са специални лепенки за дрона, които може да залепя.
това е ново и тук има всякакви бележки. Така, тук има отверчета за смяна на перки. Оставяме ги. Ще ги оставя тук отстрани, но няма смисъл да се виждат. Така леко ще се виждат само. Тук имаме кабел за зареждане Type-C. Ето, фокусира го камерата. Но аз имам по-бърз кабел. И така, сега преминаваме към другата интересна част, а именно батерията. И за финал, както знаете, ще е дрона. Така, ето и разопаковаме батерията. Имаме ето ги двете батерии, какво представляват. Това е едната батерия, не е другата е в дрона. Да видим, ще ги вкараме в ето зарядното, ги вкарвам да видим дали имат батерия, дали са ги зареждали. И сега ще изпишем. Значи включва се така дроновете, почна сега батерията. Включва се един път задържане и втория път цъкане. Сега преминаваме към една от най-интересните части, а именно това голямо и удобно дистанционно. Ето, разопаковаме и ксийката на дистанционното. Ще ми помага доста за снимането, като ходим на някои по-готини места. И така, официално това представлява контролера. Ето го, чисто нов контролер, много готино направен, с всичките копчета. Наистина е доста голям, в ръцете ми изглежда, но сега нека да видим дали ще се включи. Задържаме един път и после цъкаме. Ето. Не знам, няма батерия ли. Добре. Сега тук отзади само джойстиците. Така се прави и се слага. Това беше от тази страна, значи ще е това джойстик. Ето и на тази камера да покажа. И другата страна за другия джойстик. Ще разуча малко, защото до сега не съм. Ето, много е, приятели, много е готино така да управляваш. Ето го и дистанционното. Забравих как се включваше. Ето, включи се. Ето го дистанционното на DJI. Може екрана леко да почне да примигва, защото все пак е екран сниман от камера и може да започне да примигва. Но ето, Device Starting. Добре, дистанционното го оставяме настрани. Ще направя настройките, сега да преминем към най-интересната част, а именно дронът. Ето и разопаковането на дрона. Трудно са им опаковките за отваряне, но ето така изглежда. Нещо са трудни опаковките, не знам защо така, но ето така изглежда и самият дрон. Трябва да внимаваме много с стабилизирането на камера. Сега оставям тук дрона, ще му направя малко кадри и продължаваме. Кадрите ще ви покажа след това, защото сега ще отворя дрона. Така, първо се отварят първо се разтварят тези настрани. Трябва да бъда внимателен. А след това те от предните перки, които се падат. Ето и така ще го държа по-внимателно. И това представлява дронът в отворено положение. Даже и сега ще взема линия да видим наистина колко е голям, широк диаметърът на дрона. Така, ето ще свием перките. И дрона е 25 см в разгънато състояние на 20 см горе-долу. Така,
Ето това представлява дрона, сега малко кадри от него. Представлява дрона и наистина, ако ви е харесал клипа, може да ударите лайка, да се абонирате за канала. Знам, че видеото беше кратко, но просто времето не позволяваше навън да го пусна. Затова гледайте едно от следващите видеа, едното от които ще е да разопаковаме нов лаптоп, както ви казах, но това ще бъде едно от следващите видеа и ще пусна кадри с дрона. Това беше от мен. Чао!